влизат, препъват се в краката на възрастните. А на стареца му е драго с тая веселие наоколо. Весело е във всяка къща. Утре е нова година. Тая вечер е на ядката. Дипли невестата тънка баница с късмети, туре дренова пъпка и нарича за овците, за козите, за нивите и за ливадите. Нарича пълно и равно да е и през праго да прелива. Парата замесва в големия хляб и отгоре вземете го на шари. Просто така, за ихтибар на стопанина, за здраве да му е. Всеки търси в своя комат късмета. На кого ли ще, кой ли ще е баш паралията през тая година? И топлият дъх на хляба се смесва опоително с миризмата на целуварките, на боб с прас, на ушав и баница с булгур и какво ли още не. Едно от друго по-благо. Весело е във всяка къща тази вечер. Утре е нова година. Каква ли ще дойде? Едва успели да се целунат за с Богом старата и новата година, от портата се чува: сурва, сурва, а до година со здраве, тая година весела, до година още по, да се роди жито, просо, царевина и пченица, сурва, сурва, до година, до амина. Пробелва се. И оня звън иде пак оттам, от Голък и Мишевата горичка. Ех, тия мъжкардаци! Как веднъж не забравят, че иде новата година. Не могат да забравят, защото това е дочакано право. Да закачиш звънците, които тежат половината от тебе, да подскачаш на воля край горичката, сетне да слезеш през Бишико, оттам през дългата махала и да разбудиш целия град, ти дават едва когато ти набудат мустаци. И не само с чакане се добива това право. Затова е нужна хем сила, хем смелост, за да можеш най-високо да рипаш,
да отмяташ най-големите звонци, да размахваш заканително волската опашка и не допускаш това човешко море, опряло плътно от къща в къща, да притисне хорото и да го стопи. Всичко живо е излязло. И колкото това множество наближава центъра, толкова по-гъсто става. От всяка застигната къща излизат хората й и се изсипе на площада целият този народ. Вижте сега колко хора се натиграват, колко чифта тъпани и зурни се нацвирват, как на всички махали звонците се надпяват. И между тях непременно ще познаете татарските звонци. Чаушето обикалят около хорото, танцуват в ритъма, предаден от столетия, гонят злите духове, зоват доброто. Високи, едри, с едни чучулки опрели сякаш в небето, първични като самата радост човешка.
къде е оня планинец, който пръв запаса песента на стадото около кръста си и тръгна да срещне новата година? Пръв и завинаги. Той е тук, във всички и във всичко на този град. Вечен, като планината, която му е дала мяра за всичко. Тате си идваше само за Сурова, за да посреща сурокарщата на Суровата. Само тогава оставаше козите и овците сами да спят. Целият живот той си прекарал там. И посрещаше около 200-300 деца, се радваше да му суровакат в къщата. Те идваха едно по едно и на всеко даваше пореще, на което най-близко се даваше колак с яйце, по-далечно с шажук. Там като свършат, почва да излиза старците. След като свърши вече през деня старчалата, Суровата, дождат да връщат и връщат звънците, като наемът на звънците беше да върнат един първият звънец с пълен чореци или вино. Това беше наемът.